Ползата на възстановителните практики е страхотна. Това, което научих, че може по един иновативен и дипломатичен начин да се решават различни проблеми, възникнали не само в училище, но и в обществото. Това са начини, по които цялата общност взаимно може да помогне и да се генерират общи идеи за решаването на различни проблеми. Основно в училищата, в отделните общности, дали са религиозни, социални или други. За мен ползата от това обучение е много голяма и това, което ще бъде генерирано като документите, като идеята е тези възстановителни практики да станат част от учебните програми на училищата. За мен ще бъде изключително важно и полезно това наистина да се реализира, тъй като по този начин ще може по съвсем нов и по-нестандартен начин да се решават редица проблеми, които са ежедневие в българските училища и в българското общество. Това, което смятам, че трябва да направим всички ние, първо като учители, да преминем нужното обучение, което е изключително полезно, и след това да се опитаме и да го приложим в нашата ежедневна практика. Първо, ще е добре тези обучения за възстановителните практики да намерят своето място в училищата из цялата страна, да бъдат запознати повече класни ръководители с тях, също и директори, след което всички заедно да се опитат и да ги прилагат в своята практика. Обучението е много полезно. Научих като учител различни методи и инструменти, които смятам да включа в практиката си с малките ученици. Работата ми като училищен психолог за мен изключително важно и полезно ще бъде използването на възстановителните практики и възстановителните въпроси. Тези практики изграждат и подходи, изграждат едно емоционално израстване в децата, изграждат доверие и са фактор, който спира предотвратяване на повторни конфликтни ситуации. За мен лично ще бъде полезно, защото съм класен ръководител и в нашето училище паралелките с математическа гимназия с много момчета. Особено софтуерното програмиране. И когато има деца, които знаят какво могат, при тях трябва да се пипа така с една мека ръкавица за промяна на виждания, на стратегии, и възникват и конфликти. А те възстановителни практики и въпроси са именно това, за мен специално като класен, начин да разрешавам положително конфликтите, без да им накърнявам достоинствата на учениците. В българското училище има един час на класа, в който класният ръководител всяка седмица разговаря с учениците и ги изслушва. И обикновено влиза и в ролята на някакъв коректив на поведение, поради простата причина, че в живи взаимоотношения човек понякога греши или не е търпелив, а децата са характерни с това, че не са търпеливи. Те възстановителни практики ще са много полезни на класните ръководители. И не само, но класният е този човек, който от него се изисква да работи веднъж с родители, да работи с всичките 18 човека, преподаватели, които влизат в класа, и да се умее да си запази добрите отношения с децата, с учениците, с техните родители, с колегите и с целия персонал в училището. Говоря директори, педагогически съветник, много пъти влизат и външни лектори. Децата след едно обучение винаги коментират: това ми беше полезно, това не ми беше полезно. Но най-добре за нас, като общество вече и като родител на ученик, е да можем да си запазим доверителна връзка. И според мен те възстановителни практики ще ни помогнат доверителната връзка. Значи не е идеята да разберем от Инстаграм, от сторитата какво се случва и от какво са недоволни. Идеята е да можем да си позволят да ни го кажат, а ние вече по много подходящ начин да кажем на иерархията нагоре какво се случва. Тук се учим на така наречените добри въпроси, как да зададем въпроса, как да не ги укоряваме, как да не ги заклеймяваме. Всъщност, хем да си държиме дистанция учител-ученик, а пък ние от своя страна имаме иерархия учител и директор. Тънката, майсторството да съумеем да извлечеме това, което притеснява учениците,
и да се опитаме да го решим така, че те да продължат да ни са съпорт в нашите взаимоотношения. Приветствам идеята, че се случва това обучение за възстановителните практики, тъй като в училищата годините се създаде една сигма, в която учителя е назидателя, а ученика е винаги прав и трудно се осъществява контакт и диалог с учениците. Затова си мисля, че това нещо ще ни позволи да можем да предразположим ученика, да е по-открит в разговора, да може да изразява собствено мнение и позиция, да може да дава предложения. Тоест, тези възстановителни практики си мисля, че ще направят учениците партньори за учителите, а не просто консуматори. Харесвам тази идея и дори смятам, че би било изключително полезно и класните ръководители, които водят паралелки, да бъдат обучени в тези възстановителни практики, защото първо учениците ще бъдат много по-спокойни и предразположени, учителите ще бъдат не толкова натоварени и напрегнати, разговорите ще върват по-лесно между тях и ученик. Възстановителната практика трябва да бъде припозната от инспектората на образованието, който инспекторат може да съдейства това нещо да се случи много по-бързо и много по-лесно на местна почва в училищата и също така Министерството и тогава възстановителните практики ще навлязат много бързо, няма да се изгубят или размият във времето и много бързо ще имат ефекта за двете страни, ученици и учители, който наистина ние виждаме на този семинар, на това обучение. Възстановителните практики смятам, че са една чудесна възможност за подобряване на средата в класната стая, за установяване на уважение и равнопоставеност между всички и в същото време децата да порастват личностно, докато решават различни проблеми заедно. Мисля, че досега в това, което правим ние по места, в различни общини в България, особено в местните комисии за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни, прилагаме частично, може би, такива модели на комуникация. В същото време има нужда да се усъвършенстват специалистите, които работят в тази сфера и да подобрим уменията си по отношение на самата методология на възстановителните практики. Трябва специалистите, които работят с децата, учители, педагогически съветници, директори, ръководители, трябва да бъдат обучени в тази методика. В същото време да започне тя да се прилага в някакви минимални, не толкова сложни казуси, така че тези хора, които ще я прилагат, да се обнадеждят, да повярват в своя ресурс и потенциал и постепенно да се разшири нейното приложение. Със сигурност подобряване на нашите професионални умения би било много полезно в тази насока. Също така създаване на специализирани пространства за това нещо да се случва, а също така запознаване и на родителите, които да се доверят на този вид практики. Ползите са много. Те се отнасят към това да има една спокойна атмосфера между учениците, доверителна между тях и педагогическите ръководители, класни ръководители, психолози в училище, които да могат да си партнират и да работят заедно в една посока. Първо, самото училище да препознае като нещо необходимо използването на тези възстановителни практики и като нещо полезно, за да може да ги въведе. Смятам, че тук е мястото, ролята и на Министерството на образованието и науката, които трябва да помислят върху това, да бъдат въведени. От друга страна, могат да бъдат подпомагани от Фондация Партньори България, чрез наръчника, който ще издадат, от различни институции, които като местни комисии за борба с противообществени прояви или други институции, които също могат да им партнират и методически да им оказват помощ за въвеждането на тези практики. Смятам, че си заслужава да бъде въведено това нещо. Защото самите деца, както и възрастни, знаейки какви са
очертаните граници на комуникация, на взаимоотношения, правила, които са въведени, функционират и съществуват много по-лесно в гражданското общество.